макар че при предния изигра само един мач. Сега Карим Бухмиди центрира към Реал Луала, възможно за Локо София 1-0. Подаването към Карим Бухмиди. Той успява да достигне от топката тук от линията. Реал Луала, измъкна се, Реал Луала стреля 1-1. Втори гол на Луала с екипа на Нефтохимик. Той засел Сорапосо, центриране в наказателното поле, Луала и това е 3-0. Центриране на Рапосо и това е гол. Много възможно за Локомотив София. Изключително интересни първи 45 минути. Луала в наказателно поле. Александров ще шутира гол. Този път няма да има засада. Александър Александров бележи в своя матч номер 100 за Локомотив София и дава аванс. Знава Октавио. Знава в себе си двама футболисти в зелено-бяло преди да комбинира с Луала. Октавио. Удар на Октавио! Фантастично! Диагонала към свежия Реал Луала, който се появи на терена преди няколко минути. Възможно за Луала да се надиграва. Срещу Клод Гонсалвеш успя да Октавио. Луала. Успешен дрибъл. Александър Василев е преминат. Ниско центриране. Удар, но... И отново той е на ход. Много зрелищен двубой, въпреки нулевото равенство към момента. Луала стреля рикошети и за първи, като титуляр Тодоров обаче запази хладнокръвие и успява предвид. Добре застана и излъга своя противник. Луала. Ето го удара! Прекрасна намеса, много от най-красивите изпълнения от началото на двубоя. Луала. Да, този път атаката на Локомотив София не се разви кой знае колко бързо. Луала. Хайдаров е срещу него, той също е с официално предупреждение. Луала, Бухмиди, колко бързо топката може да стигне до Луала, кошмарен пас на Бухмиди. Много по-силно и много по-напред трябваше да бъде неговото подаване. Все пак Луала намери начин да продължи нападението и след това сам да завърши отново. Тавио се справи с Карло Мухари, пуска отлично подаване, което ще бъде настигнато от Реал Луала. Ще е интересно да видим дали тази тенденция ще се съхрани такава и днес. След края на двубоя, който наблюдаваме, Реал Луала отлична работа. Към Реал Луала на левия фланг. Реал Луала е доста опасен. Центриране. Възможност за... Ката на бразилеца. Лева подбрана. Реал Луала. Добре, успя да навлезе в наказателното поле. Опит за подаване тук на някой. Йоан Баи. Добра комбинация между Мазико и Йоан Баи. Направят ли Мазико да реши да игриш? Божидар Кацаров се отказва това да обстрелва вратата на Пирин. Пак Луала. Вече е затворен от Сапунджиев. Успя все пак да го надиграе. Влиза в наказателното поле Луала. Подаване. Шут на Александър. Реал Луала. Малко повече пространство пред него. За първи път, вероятно, от началото на двубоя Реал Луала може да се надиграва с футболиста Лудогорец на скорост. Добро подаване.